Глава 7. Разказът на Снежанка. Червената страна. Крепостта на бабата. Около 10 часа сутринта бабата и баронът седяха на балкона. Пиеха кафе. Вече минаха 2 дни, откакто тя замина. Започвам да се притеснявам. Няма страшно. Успокои баронът и се загледа в далечината. Там съзря 3 черни точки. Наблюдаваха ги така около час и половина, после ги изгубиха. След 15 минути червената шапчица изрита вратата и влезе яростно в стаята, следвана от Хензел, който носеше Снежанка на гръб като чувал с картофи. От час и половина ни гледат и ще се мъкне пълния скапан баир. Защо не ни дойдохте на помощ? Не ви познахме, отвърна баронът. Какво стана? Нали трябваше да се върнете с хеликоптера? Трябваше, но този идиот тук забрави да зареди гориво преди да тръгне. На около средата от пътя ни свърши бензина и трябваше да вървим пеша. Те починаха няколко часа, след което се заеха да разпитват Снежанка. Тя започна да разказва следната история. Беше вечер. Бяхме си в къщичката и се приготвяхме за вечеря. Срамежливко забеляза колко красива е вечерта и колко весело пееха птичките. Всезнайко обсъждаше с няколко от джуджетата плановете си за разширяване на компанията. Щяха да строят нова мина. Лупчо ме помоли да направи пица за следващата вечер. Седнахме да вечеряме. Всички започнаха да разказват колко хубаво е минал денят. Навечеряхме се и аз отидах да оправя леглата. Джуджетата останаха да си доприказват. Тогава изведнъж от всички прозорци започнаха да нахлуват въоръжени араби. Всезнайко се изправи и те го застреляха на място. Безжизненото му тяло се свлече и главата му падна в чинията. През вратата влезе Али Баба с още няколко войника. Той опря ятагана си до гърлото на едно от джуджетата и попита: "Къде е Снежанка?" "Не знам," каза то. С един удар бъдитът отсече главата му, която се търколи на пода. Джуджетата се разбягаха и хората му започнаха да стрелят на месо. Едно от тях беше разстреляно до секцията. Колко тъжно, каза баронът. Още 2 джуджешки трупа се свлякоха до печката. Върна, срамежливко и глупче стичаха по стълбите. Набутаха ме под леглото и ми се речеха да мълча. Оттам виждах ръката на срамежливко. След малко той се струполи мъртъв на пода. Идваше ми да изкрещя, когато се зрях погледа по последния момент. Арабите питаха глупчо: "Къде е Снежанка?" "Няма я," каза той, и те го изхвърлиха през прозореца. Али Баба нареди да претърсят къщата, но аз се измъкнах някакси. Тичах през гората и не мислех за нищо. Изведнъж едно въже се уви около краката ми. Беше капан. Арабите ме заловиха и ме отведоха в базата. Оттам вече всичко знаете. В продължение на няколко минути всички мълчаха. Мълчанието бе прекъснато от блъскане на врата. В стаята влязоха козлетата, говорейки си радостно за това колко добре е минала мисията. Майк погледна към тъжните герои и каза: "Какво ви става, бе? Да не е умрял някой." добави Снейк. Трябва да знаете нещо. В този момент козлетата забелязаха Снежанка и много се зарадваха, понеже не я бяха виждали от много време. "Казвай, казвай!" викна Крейг и те седнаха радостно. Снежанка започна да разказва същата история, а останалите излязоха, защото не можеха да понесат да я чуят отново. След края козлетата останаха като вцепенени. Това бяха най-добрите им приятели.